Сега едно момче, което също изглежда доста добре, Станимир Михов, популярен фитнес треньор в България. Хубаво момче, много позитивно, много усмихнато и добре подготвено. Мисля, че ще демонстрира по превъзходен начин физиката, която е подготвил днес. Както и предполага, момчето показва наистина най-доброто от себе си с хубав позинг. Приятно излъчване има Станимир и доста позитивно. Аз мисля, че точно това е неговата категория. Предполагам, че още малко наработка и ще бъде просто наистина много, много, много конкурентен. Страхотно представяне на Станимир. Останаха още двама състезатели, които